Уважаеми зрители, представям ви един особен случай за лечение на хрема. В момента пациента е тук, Владимир се казва, а това до него е баща му. Владимире, от кога се мъчиш с тая хрема? Повече от 3 години. Повече от 3 години. Ходил си на доста места. Би ли разказал така накратко? Преди 3 години започна много главоболие, хрема постоянно, болки в синусите, отидох на лекар и след снимка ми казаха, че имам синузит. Така. И лечението продължи 2 години, хроничен синузит, постоянно по лекари, никакви резултати. Всяка зима беше ужас. По едно време бяха ти предложили да си махаш сливиците. Да, сега преди 1 година личният доктор предложи, даже настояваше всеки път, като е при него, да си махна сливиците. След преглед при специалист се оказа, че това било съвсем погрешно. При преглед при друг лекар, да, нали? При уши-нос гърба. И накрая с баща ти дойдохте при мен тук. Да. Като те прегледах, какво открих? Че имам алергия. Така. И че въобще лечението, което са ми предложили, е било неправилно. Значи различно. Да, различно. Нещата бяха съвсем различни от това, което... Да, имам прегъната жлъчка. Прегънатата жлъчка е много важно нещо тук. Да. То трябва да се отбележи. Така, започнахме лечението. Да. Какъв е резултат? Резултатът е, че вече от 6 месеца не съм боледувал. Нямам хрема, нямам главоболие и се чувствам много по-добре. Няма да се махат вече сливиците? Не. Това е. Няма ги болките в синусите? Не. Така. Обясних ти, че прегънатата жлъчка е в резултат на силен психически стрес, нали така беше? Да, някъде в ранното детство. Ти имаше и малко проблеми с нервната система. Да, чувстваше се неспокоен. Да, вече съм по-спокоен, Аз само ще помоля господин Иванов да обясни, господин Алексиев, аз съм Иванов, да обясни, сега ще го греш, да обясни какво би станало, ако тази злъчка не беше лекувана, защото лекарите ни идентифицираха, нали, ни диагностираха прегъната злъчка, какво би станало, ако тази злъчка не се лекува и така остава, защото го лекуват от другото там, синузит. Прегънатата жлъчка и шлаката, която се натрупва, която в последствие довежда до камъни в жлъчката, може да доведе до сериозни последствия. Значи, прегънатата жлъчка не дава възможност на черния дроб да изчисти добре кръвта. И когато кръвта не е изчистена, тя вече затормозява всички останали органи. Може да се получат увреждания в целия организъм, но наред с това могат да се получат сериозни увреждания и в черния дроб. Дори могат да се получат необратими увреждания и да се стигне до много, много сериозни последствия. Доколкото аз разбирам, заболял е черния дроб, не функционира достатъчно точно пълно. това е причината. Фактически дава симптоми като на хрема. Това е отдушник, откъдето организма започва да изхвърля отровите, тъй като черният дроб не си е свършил работата. Останалите органи се стремят да го подпомогнат. Това е функцията, която се получава. Фактически тази хрема е хронична, е фактически начин на организма се очисти от... Кое имат функциите на черния дроб? Фактически, кое имат функциите на черния дроб? До някъде. Много органи поемат функцията на други органи, които не действат добре. Примерно, функцията на черния дроб може да се поеме и от кожата, може да се поеме от белия дроб, тъй като той не прави изчистването. И де-факто, ако ние лекувахме тая хрема с някакви капки, които свиват порите и не дават възможност на тая хрема тия отрови да излязат през носа, през синусите, то черният дроб ще стане още по-зле, ще се увредят и други органи и нещата вместо да се подобрят, ще се усложнят. А тук въпросът е да накараме черния дроб да си върши работата, да изчисти кръвта и останалите органи вече се разтоварят. Влиза още в процес на лечението, значи сте следвали, че вашето лечение, тази жлъчка ще се върне в първоначалното положение? Тая жлъчка си връща вече. Връща си първоначалното положение, защото това психическо напрежение, което го имаше, то постепенно намалява. Той вече стои сравнително спокоен. Той преди не можеше да стои спокоен, не можеше без да се движи
Даже аз забелязах, нищо, че е младо момче, той в началото имаше треперене на ръцете, едно неспокойство, нервно напрежение. Това вече изчезна. А това показва, че и жлъчката се разтоварва. Значи, но понеже не съм специалист, примерно, традиционната медицина може да лекува такова заболяване, прегъната жлъчка? Традиционната медицина може да го, сигурно може да го излекува, но все пак там недостатъка е, че различните специалисти гледат отделни органи и трудно се осъществява връзката между отделните специалисти. Нещо, понеже преди месец на мой приятел му отрязаха жлъчката. За мен това е абсолютна грешка. Вие сте против? Аз съм против, защото махането на жлъчката води до премахване само на камъните и шлаката, която се намира в жлъчката. А камъните, които са в каналите на черния дроб, токсините, утайките, които са се натрупали в каналите на черния дроб, си остават. Значи аз уважавам традиционната медицина, но въпросът ми е следния. Може ли традиционната медицина да лекува жлъчката по друг начин, освен да я отстранява? Би трябвало да може, но за сега най-често се оперират жлъчките, за което според мен е грешка. Това е въпрос. Ние, като такива хора, които не са души в медицината, сме впечатлени много от вашето лечение. Валерия, аз искам да те върна и малко назад. Аз лекувах и твоята жена. Да. Тя имаше проблеми с рамото. Били... Да, много интересен случай ще разкажа. Да. Значи съпругата ми преди 3 години почувства болка в лявото, не в дясното рамо. Тя е учителка и просто пише на дъската, следствие на което се увреди рамото по някакъв начин, още за сега неизвестен тогава, нали? Естествено, тя не можеше да пише буквално по дъската, не можеше вкъщи започна да спуска чини и това нещо продължи около 6 месеца. Значи, като многократно беше ходила при личния лекар, нали, от етични съображения споменаваме името, но този лекар беше сменен. Личният лекар я насочваше, дори на снимка ни я насочи, като твърдеше, че това е някакъв плексит. Аз не съм специалист, но доколкото разбирам, плексит е някакъв заболяване на нерв, изтиване, нещо на нервите. Да, на ставата. На което ние не предприехме някакви такива мери, като очаквахме, че това е нещо като настинка или като възпаление, ще мине от някакви лекарства пи, но след половин година рамото се слуши толкова много, че не можеше да държа с дясната ръка. И аз наложих се да викам, да не ми аз ми теченици и викам, ще отидем при... Той ми е приятел, не го наричам господин Алексиев, но сме приятели. Викам, ще отидем при него да видим какво е, само за съвет. И то кога стана, като ми казах, че трябва да дам 500 лева за лекарство. Нека и такова се събра сума за лекарство, за лекуване на плексит. Дойдохме тук, беше много интересен случай, нямаше ток. Следствено, като господин Алексиев каза, че сега няма да може да направи нищо, няма ток, нали, не може да гледа на... Да, не мога да направя преглед. Той е рисов диагностик, не може да пригледа. Аз му казах, биш поне за... Сигурно може би не трябва ток, ще викам, че той боли рамото. Само опипа я, виж какво е. Той си има един метод, нали, ще го разкрия. Тук казах, вани си на дясната ръка лявото ухо. Тя прави така и не може. Вика изместено рамо. И аз, като ни специалист, си казвам така, че изместено рамо, това лекари, операции. Не знам какво ще се прави при това изместено рамо. Викам нещо много страшно и сложно. Предполагах операция някаква. Чудих си какво ще става сега. Естествено, когато той каза, сега ще оправим, нали, жената, няма страшно, нали, ще оправим рамото. Тук аз направо се чуда, нали, естествено, което, нали, това си е негов патент, негова тайна, но след една минута рамото беше оправено, нали, на место го фактически. Да. Естествено, на което, нали, и след това знам друг случай с една жена, която е останала инвалид с един от краката и на количка сега в момента от изместен крак. Ето това искам, нали, като мога да се съпоставя. Значи аз не съм против традиционната медицина, но просто аз дори не коментирам, само давам фактите какви бяха. От тогава колко време мина? От тогава, значи като за мен той е един от големите специалисти, нали, които съм виждал, той каза така, значи рамото ще боли още седмица-две. Ще боли, понеже ставата се направила ново място в... Да, така ти го обясни, да. Тя се променя, отива на старото място, следствено, което нерва пак е там, това е някакви нерви. Да, възбудене. Нерва, следствено, което още на седмица чувстваш болка. Точно така беше. След една седмица до сега никакъв проблем. От тогава до сега колко години минаха? Минаха
2-3 години. 2-3 години са минали от тогава. Имала ли е проблем с работа? Абсолютно никакъв проблем нямаше с работа. Значи, всичко е било успешно. Естествено, до което аз съм ходила при лекари, имам лекари познати, и съм ги питал, вие как ще действате при това положение? Дойде човек, който се оплаква с работа. Така ми първа трябва да го пратя на снимка. После какво ще се прави? После вика, ще трябва да се намества и така нататък, и така нататък. Аз съм присъствал тук на приятели на прегледи. Много мога да говоря невероятни работи, които просто ги няма никъде. Но да кажем, примерно, тема на... Да, на друго предаване. На друг разговор. На друг разговор. Аз много ви благодаря за този разговор, който го проведахме. Мои пациенти при всички случаи ще го гледат, за да добият реална представа за нещата, които са. За възможностите, които има ирисовата диагностика и билколечението. Да. И много благодаря на господин Алексиев. Аз казвам, това не е нашия личен семейен лекар. Защо не? Щом има резултат. Резултат има и... Добре. Още един път благодаря.